Това е енергийният микс тази вечер, който ще трябва да бъде анализиран от професор Атанас Тасев, нашият, бих казал, енергиен консултант. Откъде да започнем, професор Тасев? Две изречения за този референдум през януари за ядрената енергетика. Много пъти сме говорили. Какво може да се очаква? Значи, вижте, ще бъде едно много сериозно изпитание за демократичната зрялост на нашето общество. Лично аз съм много скептичен от гледна точка на резултатите, които ще постигне този референдум. Защото, както вече нееднократно казах, при положение, че се получи положителен отговор на въпроса дали да се развива ядрената енергетика в България чрез строителството на нова ядрена централа, то това, от това няма да последват ангажименти към правителството. Ако обаче се постигне негативният резултат, това означава ние тотално да излезем от клуба на от световния ядрен клуб и реално да убием една златна кокошка, която във всички случаи е стабилизиращия елемент в ценово отношение и от гледна точка стабилността на енергийната ни система. Така стигаме до втората важна тема, като казвате стабилизиращо влияние върху ценовия микс. Днешният скандал с ВЕИ инвеститорите и производителите има вид малко на дежавю, защото те повтарят това, което казват от самото начало, когато беше включена тази такса за включване към енергийната система, че ги чака фалити. Обаче от друга страна, както стана ясно в началото на скандала, имаше възвръщаемост 40% на инвестицията, което показва, че както в Twin Peaks, не всичко е такова, каквото изглежда. Вашия коментар. Значи, вижте, аз мисля, че и министъра, и Семерджиев казах доста ясно и то вече известни на широката общественост неща. Първо, че трябва да има справедливост. Реално с това преразпределение на паричните потоци не се ощетява крайния потребител. А от друга страна, реално производителите на възобновяема енергия работят в условията на нулев риск. Те имат изключителна преференция, те имат 15 или 20 годишен срок за задължително изкупуване на електроенергията по една преференциална цена. Всички ние знаем, че развитието на възобновяемата енергетика не е икономика, а политика. Ние сме длъжни да изпълним своите 16% в брутно крайно енергийно потребление и затова политици се намесват в този процес и прилагат не икономически регулатори. От друга страна погледнато 15 и 20 годишни договори за изкупуване правят тези проекти абсолютно банкируеми. Единственото нещо, с което аз съм съгласен за така спонтанния протест и вече организиран протест на производителите на възобновяема енергия, това, че в движение се променят правилата. Това е единственото. Но те не се променят толкова съществено и възстановяват една определена справедливост, защото досега, когато възобновяемата енергия трябва да бъде изкупена, а системата не може да поеме тази енергия, тогава се спират конвенционалните централи или се намалява тяхното производство, поради което се заплащат разходите, така наречен студен резерв. Следователно тези разходи ги плаща крайния потребител, а сега просто се предлага и не само се предлага и се въвежда задължително тази тежест да бъде поета от производителите на възобновяема енергия. Както винаги, бяхте изключително точен и ясен в обяснението, защото наистина не може да има такава златна кокошка, каквато в случая е ВЕИ инвестицията. Значи, вижте, политиците не случайно се намесват и прилагат неекономически методи, защото за да може тази енергетика да се развива, трябва да бъдат направени инвестиции в изследователския сектор. Т.е. трябва да бъдат акумулирани определени средства. Затова беше въведена тази изключително преференциална цена и като резултат този инструмент вече показа своя ефект. Добре. Инвестиции за киловатт инсталирана мощност за фотоволтичните паркове беше 5000 евро. А в момента е около 500. Значи механизма работи. Следователно политиците са на прав път и в момента се нанася коректив върху един инструмент, който очевидно не може да се прилага за целия период. Разбира се, че производителите на възобновяема енергия ще влошат своите показатели, но не до толкова, че да се отиде до състояние на фалит. Аз съм в това отношение. Много ви благодаря, професор Атанас Тасев.